Не забравяйте да подкрепите канала с лайк и абониране. Вашата помощ е важна за популяризирането на спорта в нашия край. Започва новото футболно дерби. Челси Брестовене гостуват на Арсенал Лъвино в напрегнат матч, който обещава много емоции. Двата отбора са готови да се борят за всяка топка, а публиката е в очакване на драматични моменти. Арсенал Лъвино играят на свой терен и ще се стремят да използват това в своя полза, но Челси са решени да покажат характер и да си тръгнат с 3 точки. Този двубой ще бъде сблъсък на тактика, воля и скорост. Ще успеят ли гостите от Челси да нарушат плановете на Арсенал, или домакините ще наложат своето темпо? Матчът обещава динамика и зрелищни моменти, които ще държат феновете на ръба на техните места. Срещата започна с по-спокойно темпо, като двата отбора първоначално опипват почвата и се опитват да намерят своето ритъм. Арсенал Лъвино задържат топката и разиграват внимателно в центъра, докато Челси Брестовене подреждат защитата си и наблюдават внимателно всяко движение на домакините. И двата отбора явно залагат на тактическа дисциплина в първите минути, като предпочитат да не рискуват излишно. Публиката очаква напрежението да се покачи с времето, но за сега матчът тече плавно и спокойно. Арсенал организират първата си сериозна атака. След няколко бързи паса през центъра, топката е прехвърлена към крилото, където нападателят на Лъвино ускорява рязко и навлиза в половината на Челси Брестовене. Защитата на гостите е на щрек, но Лъвино се движат с прецизност и опасност. Челси тръгва в атака. Какъв феноменален пас! Октай е просто невероятен. С едно движение той разруши защитата на Арсенал и показа защо е един от най-добрите играчи на Челси Брестовене. Топката беше почти залепена за крака му, когато изстреля този прецизен удар. Вратарят на Лъвино нямаше абсолютно никакъв шанс. Арсенал имат претенции за Дуспа. Второто полувреме започва. Челси водят с 1-0 благодарение на страхотния гол на Октай, но Арсенал със сигурност няма да се предадат толкова лесно. Лъвино ще търсят начин да върнат равенството, докато Челси ще се стремят да удвоят преднината си. Ще успеят ли домакините да намерят пробив, или Челси ще затвърдят победата си? Второто полувреме обещава още много напрежение. Сега корнер за Челси.
Гол! След чудесно изпълнение на корнер, нападателят на Челси Брестовене се извисява в наказателното поле и с перфектен удар с глава изпраща топката право в мрежата. Нападателят показва истинска класа и прецизност в този ключов момент. Челси затвърждават преднината си, а Арсенал Лъвино ще трябва да отговорят бързо, ако искат да останат в матча.